Чрез репортажа, който ще видите сега във Варна, с историята, свързана с побой над един човек от охранители във Варненски мол. Направо се чудихме, връщат ли се мутренските времена. В събота 52-годишният Нягол Петров бил в мола, както правил почти всеки ден. Болен е от шизофрения, но редовно си пил лекарствата и не създавал проблеми. По обед се появил на първия етаж, видимо дезориентиран. Наематели от съседните магазини подават сигнал до охраната, че има възрастен мъж, който криволичи във фоайето. Когато идва линейката обаче, медиците констатират само смъртта му. Още същия ден от администрацията на мола съобщиха, че на територията на търговския център е намерено тялото на мъж, най-вероятно клошар, който е починал от естествена смърт. Оказва се обаче, че 3 от охранителите на мола са задържани с обвинение, че са прибили мъжа до смърт, а убитият не е клошар. Последствие разбрахме, след както и вие от медиите, че става дума за една саморазправа и посегателство върху човешки живот. Служителите в този магазин са последните видели жив 52-годишния Нягол Петров. Кръволичеше наляво надясно. Всички си мислеха, че е пиян, но всъщност не е бил. Имаше наранявания по главата, имаше кръв. Следователно и по ръцете също. Имаше и петно кръв по земята от главата. Откъде дойде този човек? Видяхте ли го откъде? Ами не. Няма как да го видя, защото аз съм в магазина. Аз гледам работата. 3 гардове – Красимир, Ангел и Цветан – са на възраст от 20 до 25 години. Повдигнете са им обвинения за съучастие в убийство, извършено по хулигански подбуди, с особена жестокост и по особено мъчителен за жертвата начин. Това е частна охранителна компания, с която ние имаме договор от близо 2 години и половина. Тя се менеджира отделно извън мола. GM Security е лицензирана фирма за охрана. 2 от задържаните гардове са работили във фирмата от няколко години, а единият едва от 2-3 седмици. Според наши източници, инцидентът се е случил на един от паркингите. С последните си сили Нягол Петров успява да стигне до търговската част на комплекса. В рамките на работното време на мола се е случило това. Там е намерено тялото. Къде се е случил побоя? Там ли се е случил? Това аз не мога да ви кажа. Информацията, която аз имам, че този побой се е случил в служебен коридор. По непотвърдена информация, охранителите се опитали да манипулират записите от камерите, които са запечатали бруталното деяние. Видеоматериалите са иззети от полицията, а гардовете са задържани за 72 часа. За Здравей България, Невелина Няголова. Говорителя на окръжна прокуратура Радослав Лазаров сега наживо от Варна, за да ни каже подробности какво може да е предизвикало тази агресия на хора, които би трябвало да се грижат за охраната и сигурността на посетителите в един мол. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Дали може да ни кажете колко време е продължил побоя и какви обяснения дават извършителите? Първоначални. Категорично на настоящия етап от разследването не бих могъл да дам каквито и да е допълнително сведения от това, което вече излъчихте като репортаж. Вижте, едни хора прибиват един човек, трябва да има някаква причина и някакъв отговор от тяхна страна, който едва ли не може да бъде споделен. Необяснима жестокост. Би трябвало да има някакво елементарно обяснение. Значи, обяснението изобщо не е елементарно, но то не е за пред медиите, то е за процеса. Затова ви казвам, че с оглед процесуалния стадий на разследване, в настоящия момент не бих могъл да дам допълнително подробности. Мога също така да ви кажа, че предстои съдебно производство по вземане на най-тежката мярка за неотклонение по отношение на обвиняемите лица. Заповядайте в съдебна зала и за удоволствие ли са го пребивали този човек? Това, което е възможно. Някакво садистично удоволствие ли са изпитвали? Вярно е, че половин час или повече е бил бит този човек. Той провокирал ли ги с нещо? Реплика, обидна или какво може да накара 3 души да пребият един? Естеството на всяко едно разследване предполага следствена тайна. Следствената тайна е необходима, за да бъде установена обективната истина със способите и средствата, предвидени в наказателния процес. Ето защо ви моля да не ми задавате въпроси, на които не мога да дам отговор в настоящия етап. Така, може ли да дадете отговор на въпроса? Опитали ли са се да манипулират записите от охранителните камери в мола охранителите? На този въпрос също не може да бъде даден отговор на този етап от разследването. Това нещо не е било планирано. Изведнъж са избухнали и са го пребили, така ли?
Знаете ли, важно е, защото всички ходим в МОЛ, така че би следвало да усетим по някакъв начин подкрепата на държавата, включително държавното обвинение, че търси отговор на тези въпроси и че може, давайки някакво становище, да ни предпази да усетим, че е на наша страна това обвинение, не че пази цялата информация и всички данни, свързани с бандитите. Напълно разбирам вашата загриженост и ви моля да разберете и вие моята. Добре, благодаря ви за защото участие. вашия ангажимент е да огласите случая, а моят ангажимент е едно дело да приключи успешно в съдебна фаза. Възмутителен случай е да кажем моля тогава да ние зачитаме- какво знаем. Само едно уточнение, аз ще се възползвам все пак, че сте на линия. Опит за убийство, какво точно ще поиска прокуратурата като обвинение? Какъв ще е обвинителният акт? Какво ще пише там? Обвинителният акт е още твърде далеч да бъде написан. Какво ще Ние пише сме там, на да? 3 дни от случая. Не пишем. Обвинителният акт се пише, когато приключи разследването. Кога ще приключи е, разследването? както казах, на 3... Може ли да кажете? Законовия срок за приключване на разследването е 2-месечен. Изключително При съдържателен необходимост той може разговор да с бъде- говорителя на Знаете ли, Варненската усещането прокуратура. е, че тази прокуратура не е на наша страна, уважаеми зрители. Благодаря ви, господин Лазаров. Криейки се зад всички разпоредби на закона, винаги повече права имат престъпниците. Защитени са техните мотиви. Защитено е и ние нямаме имам право да право знаем, на господине, последна дума. какви са мотивите на едни хора, които са извършили такова тежко престъпление. Всички ходим в МОЛ, нашите родители, нашите съпруги нека и накрая вашите прокуратурата, зрители която знаят- трябва да ни дръпне завесата и да ни каже, има едни хора, които са направили това, това и това, винаги се крие зад закона по един брилянтен начин, с едно задоволство, с една ехидна усмивка, как закона ви дава право да не ни дадете информация. Вие съществувате заради нас, за да пазите закона и достоинството ни. Благодаря ви. Благодаря ви. Дайте едно изречение. Едно изречение от вас. Ако обичате 1 секунда да ми дадете, защото Има ли без смисъл? друго ме прекъсвахте и говорихте върху мен. Ами няма смисъл, вие не казвате нищо и с някакво Имайте ехидно задоволство казвате, че нямаме право на информация. Аз смятам, че имаме. Ако искате да слушате вашите събеседници, давайте им право да говорят. Ако искате да се слушате в ефир, ваше право е да го правите. Опитахме се в рамките на 5-6 минути да изтръгне нещо от вас, но не можахме. Давайте, може би сега е дошъл момента. Наказателният процес предполага следствена тайна. Следствената тайна е необходима, за да бъде постигната справедлива и законосъобразна присъда. Когато делото приключи и влезе в публичния стадий на съдебния процес, ще разберете всичко, което ви вълнува. Не ви вярвам. А ако желаете да имате събеседници, изслушвайте ги, ако обичате. Благодаря ви. Опитахме се да ви зададем няколко въпроса. Всичко беше следствена тайна. Благодаря ви, желая ви лека работа. Ако някой може да разчита на тази прокуратура, нека да разчита. То просто няма друга. Благодаря.